Казвам се Мария Паунова, занимавам се с апсайклинг и марката ми се казва Punkt Workshop. Малкото винаги е най-голямото удоволствие в моя бизнес. Голямото е, разбира се, стреса и напрежението, когато трябва да работиш с клиенти, да отговаряш много бързо. Великанското е това, че всеки път работата ми е предизвикателство и пълен експеримент. Аз не знам дали то ще се получи или не. Затова когато се получи, наистина е огромно удоволствие. И да, и не. Малко страшно ми звучи бизнес великан. Телефона си най-вече го ползвам всъщност да, за бизнеса ми, защото постоянно трябва да сме актуални в социални медии, в сайт, в платформи, през които продаваме. Бих казала, че 90% от бизнеса ни е онлайн. Сега всичко е много по-бързо, много по-бързо можеш да видиш информация. Нещо, което не знаеш, веднага има туториал в YouTube, веднага всичко можеш да разбереш онлайн. Аз в момента използвам таблет, едно време рисувах на ръка, сега вече всичко правя на таблет. Сега напоследък съм доста често на таблета и рисувам на таблет. И ми е много по-лесно така и да работя с клиенти, защото директно пращам, каквото съм нахвърляла, всякакви идеи и те веднага могат да ми отговорят, аз веднага мога да им реагирам, т.е. то пинг-понг е много по-бърз. Ми спестявам и време най-вече. Много по-лесно е да използваш един доставчик и ми много е важно. Аз обичам бързо да се случват нещата.